Добри новини за лоши хора Дейвид Уилкерсън 1 септември 1981 година Стоях посредата на Таймс в Нью Йорк, гледащ удотошествие на грешници, парадиращи с греха си и духовната ми кръв започна да кипи. Беше точно след полунощ и грешната тълпа започна да слиза от метрото, приближаваща Таймс и 42-а улица от всички посоки. Подземната тълпа всъщност превзема сърцето на Нью Йорк след мръкване. Бледи, болнаво излеждащи хомосексуалисти се изливат на улиците от техните малки, едностайни мотелски апартаменти и ефтини хотели. Подрастващи наркомани се мотаят из фуетата на кината, разменяйки откраднатите си долари за всевъзможни видове трока. Други бродят безцелно по улицата, дрогирани и безчувствени. Полуголи проститутки смело сграбчват под ръка всеки минаващ мъж, опитвайки се да хванат следващия клиент. Стари мръсници и подевели за секс ученици се носят навътре и навън от кината за порнографски филми и пип-шоута. Садомазохисти се перчат с женските си дрехи, някои с пурпурни коси и пробити с безопасни глибузи. Кадилаци и спортни коли отбиват до бордюра и шофьорите на хакано наркотик. Полицайите гледат на друга страна. Лизбийки се разхождат хванете за ръце, фукащи се с перверзията си. Бедни извратеняци с тъжни очи се мъкнат към кината да зепат филми, които включват кръв, насилие, усъкътяване и садомазохистични стезания от всекакъв вид. Всичко това е толкова адско, че трябва да се ощипеш, за да си сигурен, че не сънуваш Дантевия ад. И макар, че служа на същата тази улица вече 23 години, този път гледката най-накрая ме порази. Злото е съкрушително, демоничните духове е толкова много. Тези, които истински обичат Христос, чувстват един вид духовно задушаване, докато се разхождат между всичко това. Сърцето ми започна да крещи: О, Господи, какво да проповядвам на тази ненормална тълпа? Какво е посланието ти към тези, чието полет е толкова пълен с поход и разврат? Има ли някаква помощ въобще за тях? Посланието на проспиритета? Никога. Дълбоко в сърцето си знаех, че посланието за християнския проспиритет и успех, толкова разпространено в САЩ днес, никога няма да помогне на тези бедни изгубени души. Аз не вярвам в Христос, на вкавички, социалните помощи, който слага кеш в джоба ти, дава ти нов кадилак и къща в предградията. Успех и имунитет към всекакъв род страдания, само ако се научиш да упражняваш определено количество вяра. Хората на улицата вече са подозрителни към религията днес, която е само за богатите и успелите. Повечето от младите хора, с които говоря, които живеят в гетата, ми казват, че вече са убедени, че Евангелието се е превърнало в кавички фрекет от богати проповедници, които харесват Рос Ройси. Един черен тинейджер каза, опитах всичко, което можах и нищо не работи. Уморен съм да бъда беден. Предполагам, че трябва да опитам с религията. Изглежда днес това е единственият начин да успееш. Отказвам да проповядвам Евангелие, което освобождава хората от страдания. Апостол Павел каза, а ти си последвал моето учение. Дълготърпението, гонението, страданията, какви неща ме сполетяха, какви гонения издържах и от всички тях ме избави Господ. 2 Тимотей 3, 10, 11. Точно Павел каза, аз не се срамувам от Евангелието на Христос. Преди си мислих, че това означава не се сремувам да застана за Исус. Не се срамувам от позора за Евангелието. Но не това е мисълта. Но не това е смисъла. Няма абсолютно нищо общо с смелост, а по-скоро със страдание. Апостол Павел каза, Господ да покаже милост към дома на Унисифора, защото той много пъти ме освежаваше и не се засрами от оковите ми. Второ Тимотей 1.16 Павел благодареше на Бог, че ученикът му не се срамуваше, че той е в затвора и че велик проповедник на верата страдаше в окови. А днес имаме служители, които се срамуват, от страданията на апостол Павел. Наскоро очух един от тях да казва: Ако Павел имаше откровенията, които ние имаме днес, той нямаше да страда, само липсата му на знание го направи беден и болнав. Какво ужасно богохулство! Те се срамуват от апостол Павел, подценяват бедността и страданията му. Колко различни бяха галатяните, които толкова много уважаваха този страдащ мъж. Апостол Павел им писа. Но сами знаете, че на първия път ви проповядвах благовестието следствие на телесна слабост. Но пак това, което ви беше изпитня в моята снага, не го презряхте, нито се погносихте от него, но ме приехте като Божий ангел, като Исуса Христа. Галатяни 4:14. Мисля, че Святят Дух скоро ще повърне този християнски хуманизъм от църквата си. Бог не ще позволи богати християни да оправдават охолния си начин на живот чрез теологията на проспиритета. Така нареченото Евангелие на проспиритета произвежда арогантен, егоистичен, алчен, материалистичен вид християни. Въоръжени с стихове за проспиритет от Стария завет, с някои извадени от контекста стихове от Новия, те безсрамно преследват живот на непрестанно трупане на земни блага. Това кара хората да се привързват към неща от този свят. Годуващите множество от света биват пренебрегнати от тях, защото те са твърде, твърде погълнати от вихреното преследване на успеха, богатство и съвършено здраве. Те желаят измислен свят, без борби, спални от слонова кост, сладки аромат на рози и успех, в който болестите и скръпта не са позволени. Няма нищо греховно в това да просперираш и да си успешен. Грехът е основан на това да превърне материалните неща в обект на вярата. Не е грешно да се наслаждаваш на добрите неща в живота, но е грешно егоистично да преследваш блага. Такъв свят не съществува. И един ден, когато дойдат огнените изпитания на вярата, онези, които не са подготвени за мъка и изпитания, ще се обърнат срещу тези учители, викайки «Вие не измамихте». Стоейки там, на Таймс знаех, че никога не бих спечелил нито една душа чрез такова лъжливо послание, защото знам, че войните на кръста преживяват трудности, когато са част от христовите страдания. Дали да не започна морална кампания? В край на краищата кампании срещу разврата са доста популярни днес. На повечето християни им е дошло до глуша от греховното порадиране с извръщение и корупция. Така че моралните кампании напоследък са в резултат от вътрешния гняв срещу смелостта и безочието на порочните хора. В чувството си на безпомощност не знаем какво да правим, за това проклинаме тъмнината. Унази нощ на Таймско кръвта ми кипеше поради това, което видях. Сан Франциско предизвиква същия ефект в мен. Стоях с мен в гей църквата там, когато служители приключи службата, казвайки «По този начин ви прощавам всичките грехове». И той заяви, че им прощава всички грехове. Църковната им програма ме доса страшно много. Цитирам обявите им. Понеделник вечер. Дегустация на вино в мазето на църквата. Вторник. Травестит парти цяла нощ. Доведете любовника си. Сряда. Молитвено събрание, последвано от дискотека и дегустация на бира. Четвъртък. Организирано събрание за правата на гейовете. Петък. Гей обиколка. Танци по тулна светлина. Пиене. Събота. Гей гордост. Танци. Събиране на средства за правата на гейовете. Със сигурност този вид от показаното сладострастие обижда всеки нормален християнин. Но въпреки, че бях етосън на тези безранни грешници, Исус Христос не беше. Тази мисъл ме удари толкова силно. Исус все още обича враждебни, отчуждени грешници. Той умря за всички тях, без значение колко зли и смели са те в греха. Добри новини за лоши хора. Изведнъж истината проби в душата ми. Посланието, което Бог иска да чуят тези грешници, е благодат. Благодат означава божествено благоразположение и опрощението на грешниците, дадено безплатно, незаслужено, невъзможно да се спечели, неотплатимо. Спорих с Господ, но аз не мога да проповядвам такава добра новина на толкова лоши хора. Не е честно, те са зли, трябва да чуят за твоя гняв и съд над греховете им. Но вместо това, Святия Дух ме потикна да им кажа, че Бог все още ги обича. Чуйте езика на вярата. Вие, грешници, които сте враждебни, отчуждени, чужди на Евангелието, без надежда, без Бог, живеещи в тъмнина, вързани с връзките на вашия грях. Бог не ви е ядосан. Той иска да ви помири със себе си чрез Исус Христос. Защото Бог беше в Христос, който помири света с могъществото си не зачете греховете им срещу тях и ни предаде Словото на помирението. 2 Коринтени 15.19 Но Бог препоръчва своята любов към нас в това, че когато бяхме още грешници, Христос умре за нас. Защото ако бидохме примирени с Бога чрез смъртта на сина му, когато бяхме неприятели, колко повече сега, като сме примирени, ще се избавим чрез Неговия живот. Римляни 5 8.10. В онова време бяхте отдалени от Христа, странни, чужденци към заветите на обещанието, без да имате надежда и без Бог на света. А сега в Христа Исуса, вие, които някога сте били далеч, сте поставени близо чрез кръвта на Христа. Ефесяни 2.12.13. Ние просто не разбираме как Бог все още може да обича садомазохистите, наркоманите, лесбийките, хомосексуалистите, проститутките, хората от кабинките за масаж, производителите на порнография, че дори изнасеговачите и убийците. Ние не разбираме тази чудесна Божия благодат, която предлага упрощение и примирение на всеки, който се покая и повярва в Господ Исус Христос. Но е истина, ние можем смело да отидем там, където са грешниците, и да им кажем със сигурност, че Бог ги вика обратно при себе си. Дори християните се нуждаят от това послание на благодат. Мартин Лутер, бащата на протестантската реформация, каза Страхувам се да не би тази доктрина на благодата да бъде обезобразена и очернена след като ние си отидем. Точно това се е случило. Църквата на Исус Христос в повечето време е забравила посланието на Лутер за пълно и безплатно опрощение и праведност чрез вяра. Неговият боен вик беше: Праведният чрез вяра ще живее. Сатана обича вярващи, които се опитват да спечелят праведността си, които разрушават телата си и душите си и се отказват от всички благословения на Христовата благодат. Външно те изглеждат като че превъзхождат всички останали в добрите дела. Приемаме греха твърде лековерно. Истина е. Не се срамуваме от греха. Станали сме прекалено освободени в нравите си. Днес грешим, без да изпитваме много вина, ако въобще изпитваме някаква вина. В по-голямата си част ние сме изоставили страха от Бога и грижите за дина на съда. Това е едно спокойно общество, спокойна църква, която има за цел да търси грях, удоволствие и щастие. Като служител на Христовото Евангелие аз съм разтревожен. Разтревожен съм поради всички грях и поход, на които се отдаваме толкова лесно, чрез апатия и компромиси в църквата, векнещите морални стандарти и чрез либералните изкривявания на собственото ми съзнание относно онова, кое е правилно и кое е погрешно. Неща, които преди осъждах и против които проповядвах, днес изглеждат леки и незначителни. Така че искам да направя нещо. Искам високо да изкрещя «Ей, не се чувстваме виновни както би трябвало. Не заклеймяваме греха в нашето общество и в личния си живот. Не съжаляваме, когато грешим. Станало е много лесно да правим онова, което прави тълпата. Да, искам да видя повече вина от греха. Искам да се чувствам осъден. Искам да изкрещя това от Анвона. Засрамете се. Нека се засрамя и аз. Много сме нежни към греха. Къде е старомодната вина от греха? Искам да видя повече страх от Бога. Искам да гърмя срещу голотията, сладострастието, пиянството, прелюбодейството. Искам високо да извикам. Вечният огън на безбожния ад върху всички, които извършват грях и наскърбяват Бог. Искам да видя повече самоотричане, по-голяма изолация и оттегляне от света. Искам да изкрещя. Привличаме твърде много света. Музиката ни е като тяхната. Навеците не стават същите. Ходим там, където ходят грешниците. Правим онова, което те правят вече не сме различни хора. Това напомня доста за старозаветните пророци – да изобличиш греха и да докараш Божия съд върху компромисите. Но Исус работи с повиш закон. Толкова невероятен закон, постелен от вината, осъждението или страха. Той работи с любовта. Христос отказва да стовари вина върху някого. Той казва, че не е дошъл да съди света, а да спаси хората от греховете им. Кръстът имаше за цел да остави вината, да си отиде и да даде на Христовите преслователи мира и благословението на опрощението. Не робство и иго, не осъждение, не опустошителен страх, а достъп, безплатен и прост. Това твърде хубаво ли е за да е истина? Трудно ли бе да приемете такава доброта и любов? Ето ви доказателството. Или презираш Неговата богата благост и дълго търпение, без да знаеш, че Божията благост е назначена да те води към покаяние. Римляни 2.4 Блажени уния, чието беззакония са простени, чието грехове са покрити. Блажен е оня човек, комуто Господ няма да вмени грях. Римляни 4.7.8 защото със сърце вярва човек и се оправдава, и с уста прави изповед и се спасява. Римляни 10 10.10 Не е ли точно това, което правещите компромис християни искат да чуят? Ако им кажем, че Бог не ги обвинява, ако не се почувстват осъдени, ако не живеят в страх от Неговия гняв, няма ли по-просто да успокоят съвестта си и още повече да грешат до крайен предел? Не е ли грешка да проповядваме Христовата любов на отпадащ християнин? Такъв не би ли си помислил, че Бог е съгласен с греха? щом Бог ни обича толкова много и толкова опрощаваш, защо просто не почнем да грешим. Но любовта е доста по-тежко време от вината, страха или осъждението. Ние разполагаме само с телата си, които да дадем на Бог, за да му покажем нашата любов. Във вечността вече няма да има избор. Избор има само във време, в което човек има правото да избере да обича Бог. Ние сме родени, за да го обичаме. Ние сме изкупени, защото приемаме любовта му. Отхвърлянето на Божията любов чрез Христос е осъдителен грях. Помислете за това. Исус каза, отидете при света. Не слагайте вина върху никого. Не обвинявайте. Не се опитвайте да изплашете някого повече, отколкото той вече е сплашен. Това вече е свят от страх и мъчение. Кажете им, че са обичани, че са опростени, ако просто приемат предложението ми. Христос даде любовта си, защото обикна. Не защото беше ядосан или отмъстителен, или искаше разплата. Христовият кръст е помирение с Бог. Но какво се случва, когато душата отхвърли такава велика и чудесна любов? Случва се вина, срам, осъждение, страх. Точно в това седи в момента целият свят. В страх. Бог казва, направил съм го толкова просто. Искам да ви обичам, да ви простя, да ви спася, как очаквате да се отървете, ако отхвърлите такова предложение? Не вина поради греха, не осъждение заради компромисите, но вина за отхвърляне на Христовата любов. Отхвърлянето на Божието предложение за пълно опрощение и благодат и е грехът, който ще потопи вярващите. Светостта се корени в любовта. Не в заповедите, не в правилата, не в закона, не в тежкото бреме или в наредбите, но в любовта. Той казва, обичам ви, Прощавам ви, искам да ми бъдете приятели без условия, без дела, без лични ангажаменти. Приемете го чрез вяра. Как може някой да се почувства виновен, засрамен или осъден, ако отхвърли подобно предложение? Така че вината не е решението. Срамът, страха или осъждението няма да проработят. Е, кое е решението? Решението е да приемем необяснимата Божия любов в Исус Христос. Това е любов, в която състрадава над нашата слабост дълготърпелива любов, милостива и мила. Дори когато не се молим както трябва и не свидетелстваме, или не учим, или не се покланяме, то ни обича дори когато сме студени, хладки, живеем в провал, отчаяние или съмнение. Той все още не обича като скъпите си деца, толкова много, че не увещава да доказваме тази любов отново и отново. И сте забравили увещанието, което ви съветва като синове. Сине мой, не презирай наказанието на Господа, нито да отслабваш, когато те да изобличава Той, защото Господ наказва този, когото люби, и бия всеки син, когото приема. Еврей 12.5.6